Да. Добре дошли на тържествената церемония по случай националният празник на Република България, организиран от община Горна Малина. От подписването на Сан-Стефанският мирен договор през 1878 година до днес България празнува за 138 път своето освобождение. А през 1990 Великото народно събрание обявява този ден за национален празник на страната ни. Изправени пред величието и светостта на това паметно събитие,